сексиви жени, токато конкурса за Мис България. Но Гери, искам да ти кажа сега за една друга хубавица като теб, която се беше отказала от киното за много дълъг период от време. Дали ще успееш да познаеш коя? Значи тя се отказа през 2014, преди 10 години. Секс символ е. Филмите с нейно участие са завъртели в бокс офиса, има едни няма 3 милиарда долара. По едно време печелеше най-високите хонорари в Холивуд, 20 милиона долара. Участва в Ах, тази Мери, Ваканцията, Ангелите на Чарли, Руса. Ангелите на Чарли. Камера. Yes, добре. Не печелиш абсолютно нищо за този верен отговор. Така, че теб Господ ти е дал всичко, нямаш нужда. Та камера Диас хора се завръща в света на киното, което е отлична новина. Следващата година ще я видим в екшън комедия. Тя така ли, че беше известна предимно в този жанр. Няма лошо. Ще я видим в екшън комедия с Джейми Фокс, а малко по-нататък ще озвучи принцеса Фиона в обичаната анимация Шрек. Но камера Диас дава отговор на въпроса защо за цяло десетилетие се отказа от Холивуд. Тя дава много нормален човешки топъл отговор, ами исках да се посветя на семейството ми, бях честна с себе си. Ето Гери Малкоданска. Друг пример, казах си, че искам да си вложа енергията там, където наистина имам чувството, че трябва да се справям по-добре, и това е майчинството. Много ми хареса, че нейната половинка, музикантът Бенджи Мадън, е човекът, който я стимулира и я тика сега да се върне в професията, защото стига, както Гала ти ми каза преди предаването, че наистина е така, жената да го иска, майката да го иска, е много важно една жена, освен майка, освен половинка на мъжа си, да има и самостоятелна кариера и да се чувства в свой собствен свят. Това е здравословно за нея. Аз си мисля, че е хубаво да минаваш през такива периоди. Стига да има възможност и работата да позволява, ако можеш за малко да се отеглиш при семейството, след това ако прецениш, че е време да се върнеш, да се върнеш. И е хубаво да минаваме през различни етапи, не да ставаме само на една вълна и така да караме до края. Изключително си права. Изключително си права, защото това е една, така в нашите среди. Това се нарича един вид актьорска хигиена. Защото по този начин, освен че да, тя обръща внимание на семейството си, но тя предизвиква един зрителски апетит и глад към нея. Аз съм много щастлив, че се връща на екрана. Не само защото сме родени на една и съща дата, ами просто защото така. Между другото, не са точно 10 години, по-малко са откакто тя се отказа, защото един от последните филми за мен е една от най-добрите изпълнения в киното, като роля, беше в Съветникът, ако не се лъжа, се казваше филма, заедно с Майкъл Фасбендер, с Брат Пит, една плеяда звезди, там играе една много тежка, сериозна, драматична роля. Браво. Ами, ние казваме, че е лесно, че е хубаво, но това не е чак толкова лесно. И затова не случайно я даваме като добър пример, защото особено хората с публични професии, славата много ги завърта. И аз дори като се замислям така за популярни българи и конкретно актьори, Даре, аз сещам, България, срещам се изключително малко такива хора. Срещам се с един Юрий Ангелов, който в един момент се оттегли и напусна при това Народния театър. В смисъл, много е важно наистина и трябва кураж и сила. Ти в един момент, когато видиш, даже не става дума за бърнаут, видиш, че има нужда малко да се концентрираш в семейство, отношения, деца. Ма трудно се постига. Ти също го направи за известно време, Гери, и то не само за да родиш детето, а си се откъсна за известно време. Всъщност с Бела си дадох доста повече време, почти 3 години. Трудно ли ти е? Сега се връщаш обратно? Сега се връщам обратно и да, в момента все още ми е трудно, но пък смятам, че посветих едни много правилни години, които детето, семейството ми има нужда от мен, защото с две деца е трудно, нали, по-трудно. С едно някак си е по-лесно да намериш баланса. Така че се чувствам добре, че успях да си ги дам. Щастлива съм, че можех да си ги дам, защото България е позволено да си дадеш по-дълго време майчинство. Ако бяхме друга държава, нямаше да е така. Но тук при нас това е разрешено и смятам, че е хубаво човек да го направи. Стига да го усеща. За всеки формулата е различна. Аз така го усетих след раждането на второто дете. И сега мисля, че пък е време да се върна и имам нужда от... И слава Бог, това, което Жоро каза, имаш подкрепата на Алекс. Имам подкрепата на Алекс. Хубаво, когато има и мъжки примери в тази посока, защото аз това, което съм чела, е, че примерно 2013 година, мисля, че беше Дейвид Бекъм, когато се отказа от професионалния футбол, той казва, че наистина иска да се фокусира върху семейството си. 2021 година Райан Рейнолдс споделя желанието си. За момента все още за мен не е реализирано, но пък е хубаво, че има желание малко да си даде почивка в работата, защото той казва,
казва, че все още децата са му малки и тези години никой по никакъв начин няма да му ги върне, докато живот и здраве, нали, с здрава работа, ще има и други проекти. Но като заговорихме за Камеран Диас и